да ни управляват по този начин. Ние сме държавата! Ние! Не знам да спомня, да не съм само аз. Силни сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Смажем мафията! Вчера бяхме свидетели на още една арогантност, и много странно съвпадение между мисленето на управляващите и съдебната система. Мафия! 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 Днес бяхме в парламента 4 часа да обсъждаме бъдещи закони за защита на дюните. Това, което видяхме, е, че първоначалните предложения са обратното на обещаното от премиера Бачев.